Има ли промяна в пропусквателния режим в Албена? Промяната, която е в пропусквателния режим, е почти незабележима. Реално все още остава комплексът разделен на различни зони. Зелена зона, която е в близост до плажната, зона, която струва 20 лева за 24 часа. Синя зона, която е в по-страничните и парковите части на комплекса, която е 10 лева. И зона автогара, която от тази година е 6 лева. Единствено разликата е там. Имате ли представа какво предпочитат туристите? Коя зона? Реално идеята ни за зонирането на комплекса е да се опитаме да накараме хората да изкарат автомобилите си извън комплекса, за да има повече свободно място и по-малко вредни емисии в самия комплекс. Затова и зона автогара е най-евтина. Голяма част от хората вече възприемат този начин на зониране и много от тях нямат никакво притеснение да спрат колата си в началото на комплекса и да използват вътрешните шатъл буси, за да стигнат до хотела, в който са настанени. И във връзка с екологията, с чистотата на Албена като цяло, какво се предприема? Тази година новостта, която направихме, беше лабораторията за проверяване на качеството на водата в нашите басейни, която всъщност прави допълнителен контрол, освен този, който правят и колегите, които отговарят за басейните. Взимат се регулярно проби от водата и се прави задълбочен анализ, за да се провери нейното съдържание и дали е абсолютно безопасна за нашите гости. Това, което на следващо ниво смятаме да направим през летните месеци юли и август, е и лаборатория за проверка на качеството на храните, която в частност ще проверява качеството на плодовете и зеленчуците за наличието на нитрати и нитрити в тях. Вие имате една затворена верига в тази връзка, собствени градини, лузя. Точно така, над 50% от реално храната и продуктите, които се дават на бюфет масите, идват от наше собствено производство. Например, в момента гостите се радват на едни прекрасно вкусни череши, преди това на много вкусни ягоди. Разбира се, домати, всякакви зеленчуци. Това се оценява от нашите гости. То е и имплементирано като знак на нашите бюфет маси, така че да знаят, че това, което в момента се взимат от бюфета, или е наше собствено производство, или е производство на малка ферма в близост до комплекса. Каква е пълняемостта на комплекса на този етап? В момента можем да се похвалим с доста добра запълняемост на комплекса през юни месец. Реално ние от години сме много се развиваме в спортните и в конгресните мероприятия и това е един от факторите, който ни допринася да имаме такава добра заетост през този юни месец.